И сега да ви покажа как работи Top Cashback, понеже много често ме питате всъщност как работи тази иконка. Така, отваряме си иконката. По принцип, тук отгоре винаги излизат някакви рекламки и много често, ако влизате почти всеки ден, ще видите, че много често има рекламка, в която ви дава 2 паунда бонус, ако пазарувате за деня, ако изхарчите 5 паунда. Така че, ако наистина имате някъде в някоя кошница нещо заредено, искате някаква покупка, искате да си я вземете, обръщайте внимание на това нещо, защото независимо от кой сайт ще пазарувате, тези 2 паунда ви ги връща. Просто сумата трябва да бъде 5 паунда. Това е условието. Така че винаги всеки има какво да си купи за 5 паунда и да му се върна 2 паунда, което е перфектна сделка. В момента днес няма такова купонче, но много често има. Аз ще ви покажа колко пъти съм вземала до сега, доста често. Когато се сещам да влизам всъщност, за да погледна. Така. Тук отгоре винаги излизат също топ офертите, като тези трендинг, трите, които в момента са с най-голям процент за връщане. Имам поръчка, която е подготвена в Adidas. Едни мартонки искам да си поръчам, защото съм много доволна от самото модел, че иска да си взема сега в друг цвят. И видях, че всъщност Adidas днес е на добра оферта и затова реших да направя и видеото. Adidas ще ми върне 9% от моята покупка, като вижте Calvin Klein дава 20%. Ако има какво си позорувате оттам, супер 20%. Все пак нещата са доста скъпички и 20% е много добра обратна сума за връщане. Така. Ето. eBay, Argus, Currys, George, Sainsbury, Doneum. Много, много, много сайтове. Sephora. Sephora е с много добър процент за нов кастъмер. Също 10%. Ако вече имате акаунт е 7%. Ето продуктите на Ordinary, те са 4%. Просто някои сайтове си направили различен процент, според зависи от тяхното условие. Boots. Онлайн поръчка 5% и 75%. Ако си поръчате Healthcare или Nutrition, 16,1 дори връща, което е доста голяма сума. Ще ви върне така. Друго, какво да покажа отдолу. Vodafone, ако искате да подписвате договори, също може да се възползвате. Доста добри оферти връща, чак да погледна да видя. Ето при нови договори, какъв кашбак ще ви върне. British Gas за нов бойлер инсталация 157,50. Така, Ninja, сега преди празниците много пазаруваме такива неща. 8% ще ви върне, ако си купите нещо през сайта. Така. Най-използваните сайтове по принцип eBay, Amazon. Ето, примерно eBay в момента има много малък процент, само 1%, което е наистина доста ниско, но това е един сайт, който много често се ползва и по принцип там не очаквайте много големи проценти. Но аз съм хващала и на 3%. Най-многото, което съм виждала е 3%. 2-3%, максимум 3%, повече от 3% на eBay не съм виждала никога. Амазон, понеже най-много се пазарува там, поне аз много често го ползвам. Амазон 2,5%. Те имат условия и то е само за техника. Това са по 2,5%, но само на техника, на определени неща. Пък такива неща, нали, по-рядко се купуват. Но сега покрай празниците, като ще се купуват, така че може да се възползвате. 2,5% са си добър процент. Така. Сега да видим нещо друго интересно. Just Eat много често си поръчвахме преди храна и използвахме Just Eat, Uber Eats. Така че, ето, ако за първи път до сега не сте си поръчвали никога, не сте си правили акаунт в Just Eat, ще получите 27,75%, което е доста добър процент. Ако вече имате акаунт, 1% 11%. Примерно, може да направите, ако примерно вие имате, пък мъжа ви няма или някой друг от семейството, да му направите на него акаунт, само и само за да вземете да ви се върнат паричките, така че и това е опция. Така. Какво друго да ви покажа, преди да настъпим към самата покупка, да ви покажа как работи. Значи отдолу топ офертите, второто
Тук може да си, ето и Shein го има. Shein, да всъщност да не е Shein. 10%, много известен сайт. Booking, ако ще пътувате на някъде, някъде ще отсядате, 3% връща. Аздата до 10%. Asus. Asus. Asus 6% е в момента за нови, за стари 1%. Така. Nike, да видим Nike онлайн 8%. Някакви ваучери имате неща, много не ги разбирам всичките. Супер друг, да. Ето парфюм, ако си купите, парфюмерия 14% ще ви върне. Доста добре. Гримове 13%. Доста добре, да. Да видим надолу нещо интересно има ли. M&M Direct. Той сайт е интересен, макар че е доста... Аз съм си позървала от него много стари колекции. Също за нов клиент 12,5% връща. Така, ето Domino's Pizza, Metaland, така, H&M, Ocado, я да видим Ocado какво. За нов клиент 8%. Бохо, така, Сефора, онзи да имаш хубав процент пак. Ето за нов клиент 10%. Ако вече сте 7%, добре. Ами, това е горе-долу, като има още много сайтове. Просто на търсачката пишете сайта, който ви интересува и проверявате дали има връщане топ кашбак. Така. Ето Лего сега за децата, ако ще купувате нещо. Да. До 150 паунда е 5%, над 150% 7% и така. Доста добре. Добре. И сега, какво друго да ви покажа преди така. Тук на третото отдолу аз не знам вече колко години го ползвам, но сумата, която до сега съм събрала е 1257 паунда и 13 стотинки. Така. Като в момента имам нали, тези, които все пак те си правят тук някакви неща, както си върват, не знам, месец на 2 или на 3, на колко плащат, не съм засичала. В момента имам да взимам 9,42, като има на пендинг в очакване 37,44. Пендинг са тези последните ми покупки тук, които съм ги правила. Те са ми 37,44. Сега да ви покажа тук нещо интересно. Това са ми тук последните покупки. Да кажем, ето последната ми покупка е била на 31 октомври от eBay. Аз много често позирам в eBay, защото правя ръчна изработка на гривнички и оттам си купувам елементи, както и от AliExpress. Затова много покупки имам. Така, ето примерно, върнал ми е 24 стотинки пазарувал съм нещо за 24 паунда. Но аз ви казах, тотално е 1%. То е 1% колко да вземеш. Така че е така. Да видим. Ето това, топ кашбак, където пише бонус, което в началото ви говорих за него, че ако влизате редовно, имате нещо, което има да си купувате от някои от сайтовете, които има вътре, си използвате, преди това го активирате, влизате си в сайта и след това, още на същия ден дори ви връща 2 паунда. Ето, Октобър Global бонус. По принцип, ето както Октобър Global бонус, мисля, че всеки месец за празник, ако има някакви празници, също пуска. Просто пише каква е причината, за да пусна този бонус. Пък то винаги си има някаква причина, но веднъж в месеца със сигурност има, както е Октобър Global бонус, така е имало и преди това Септемвър Global бонус или за нещо друго, или с някакъв празник. Ето така, аз тук съм пазарувала от Notino, 1,49 ми е върнало, за 50 паунда съм поръчвала нещо. Така, ето Secret Сал, я да видим тук, 61,50, върнал ми е 2,58. Ето тук пак съм имала септември месец, ето го и са ми върнали 2 паунда. Така, ето AliExpress, тук доста покупки. Така, Just Eat на 22 паунда ми е върнал 72. Тук много малки проценти има от тогава. Тук имам едно пикни, или как чете това. Купувах билети за колелото, но за Лондон Ай, но всъщност тогава изхарчих 100 паунда, но защо не са ми върнали никакви парички обратно, това не зная защо.
То има как, нали, да се клемва там и да се разберат тези неща, но не съм се занимавала. Може да проверя всъщност, защото сумата е голяма за 100 паунда. Не знам колко щях да ми върнат, но може да пробвам. Така, ето Нотино тук има пак някаква малка поръчка. Така, така. Ето пак. А сега искам да ви покажа един много голям бонус, който е 30 паунда. Това е когато споделиш към приятел и самия сайт ви връща 25-30, ви възнаградява, защото вие всъщност сте го споделили, някой друг е започнал да го ползва. Така, ето това съм го имала и съм получила 30 паунда. Надолу, ето Декатлон, нещо съм пазарувала. Кикърс, тук на ето обувки съм купувала. Ето 55,80, върна ми е 5,58. Просто кой ви ги дава тези пари? След като го има като опция, възползвайте се. Всъщност, самата иконка, като разход, което може да направите за нея, е веднъж в годината ви взема 5 паунда. Това е. Веднъж годишно 5 паунда такса. Нищо повече. И то си ги взема от парите, които ги има тук налични. Всъщност ги взема, когато, нали, си прехвърляте пари и ви изписва, нали, минус 5 паунда за годишната ви такса. Така, eBay, TK ето в TK нещо съм си купувала. Също. Ето пак, тук от този бонус, за който ви говорех, майския съм го си го взела. Това е просто когато влизам. Ако влизам по-често, той повече бонус да съм си взела. Ето го този сайт пак, който го говорихме от M&M Direct. Нещо за 43 паунда за пазарувано, така, ето пак. Love Honey, това е сайт за възрастни. Тук нещо съм се пазарувала. 45, върнала е 3,80. Между другото, много добри парички върша тук в този сайт. Хубав сайт, интересни неща има. Така. И така зарежда надолу. Аз, ето, не много имам AliExpress. Ето то покажа пак. Иска да ви покажа пак за като споделиш на приятел, защото там всъщност тази голяма сума, която имам тук, доста голяма част от нея ми е от споделено към приятел и най-вече покрай Нова година, Коледа тогава, нали, се пазарува повече и затова доста... тук имам на Кърис, нещо съм пазарували, 5,20 върнато. Ето ги тези бонусчета. 2 паунда, ето долу пак 2 паунда. Като виждате, този пак е октомврийски, ето 28 октомври. След това, ето тук го има 21 октомври. Значи в рамките на една седмица те са пуснали 2 пъти. Така че ако влизате често, ще видите и хубаво да влезете често, за да се възползвате. Нали? 2 паунда кой ви ги дава, ако имате така или иначе нещо да пазарувате от някой от сайт. Ето Буд също, тук съм пазарувала нещо за 27, върна ми е 50 стотинки. И като цяло това, ето пак за приятел, 23 септември, 30 паунда ми е върнало. И всъщност, вижте кога ми ги е дал. Споделила съм си моя линк за споделен линк и от януари месец след това този мой приятел, на който е започнал да ползва иконката, явно е започнал и парите са шли чак септември. Наистина тук доста голямо. Не знам защо чак тогава дошли парите. Може би много късно е започна да ползва самата иконка. Тогава си е направил първата покупка. Като много често има, когато искаш да... когато си пратиш този линк и се регистрираш за първи път и човека, който се регистрира, да получи 5 паунда или 10 паунда бонус, след това да си ги префърлиш тези парички. Или пък да си купиш ваучер. Отдолу има доста опции, кой както си избере да си го направи. Ето тук имам също, вижте, то покаже пак рефера. 25 паунда ми е върнало. Това е било юни месец, като е било за Black Friday Amazon Tail Friend Bonus Plus. Просто трябва да ги следите тези неща и наистина това са си доста сериозни суми, които кой ви ги дава, в крайна сметка. Ако имате ваши познати, които не ползват тази иконка, просто си дайте вашия линк и ще получите обратно тези парички. Абсолютно винаги ще получите парички обратно, защото ето тук на More, като натиснете, има Tell a Friend. Ето вашия, тук в случая е моя референт. Копирате го или долу го споделяте и ето отгоре вие ще получите 30 паунда. Както ви казах много често, ето плюс 10 паунда сайна бонус за твоя приятел. Точно така, ето сега. Ако сега аз ви споделя моя линк, което аз ще го направя отдолу под видеото, и вие ако се регистрирате, аз ще получа 30 паунда, а вие ще получите 10. Но всъщност, за да може да се случат нещата, аз да си получа 30, вие да си получите 10, трябва да пазарувате.
нещо, мисля, че трябва нещо да си напазарувате, което, нали, пак нещо, някаква дребна сума беше, но не се сещам колко е, 5 или 10 паунда е в случая, за да започне, нали, приложението да работи и хем да си получиме и вие и аз бонус. Това е като условие. Ето долу, вижте колко парички съм получила. 287,50 от това, че съм споделяла от този линк, който съм давала на приятел. И така, това са като цяло нещата. Сега да се върнем обратно и да ви покажа как се пазарува. Или първо да ви покажа как да си прехвърляте парите. Първо ще ви покажа как да се пазарува и след това ще ви покажа опцията за как да си прехвърляте парите. Така. Сега, сайта, който ви казах, че имам заредена поръчка, искам да я използваме, Adidas. Adidas днес връща 9%. Натискам върху иконката, отгоре, нали, където пише Adidas, и тя директно ме прехвърля в приложението. Вижте сега, защо горе не пише Top Cashback? Защото записвам, може би, и затова не ме пуска. Ще записвам после ще записвам с нещо друго и ще покажа, защото няма как да стане. Ще продължа нататък и след това ще се върна, ще го измисля как ще ви покажа как се пазарува. Значи при More и след това влизате така аз ви казах какво е Telafriend, така, My Account и отивате на Payout. Payout, ето тук си вкарвате паролата. Така, и ето, аз имам да взимам 9,42. Като тези парички мога да ги взема, ето може да си взема някакъв ваучер. Ето електронен ваучер, карта плюс бонус, други неща, така. Нямам никакви такси в момента, защото аз тези парички, които ви казах, 5 паунда, вече ми ги е взел. Не знам също кой ги взема. То на края на годината ли, не знам. Да виж кога сте си пуснали, че искате да си приберете парите в портфел и тогава ви ги взима за годишната такса. Така, аз ще си ги прехвърля тези 9 паунда в PayPal. Отивам си на PayPal. Ето. Абсолютно нищо е тук, в принцип пише минус 5, нали, както ви казах, веднъж в годината. 9,42, натискате Next. Отдолу ви излиза PayPal имейла и натиснате, че потвърждавате паричките да се прехвърлят. И това е. Сега паричките вече са в PayPal. Всъщност на другия ден отиват. Не отиват веднага. Ето, то ми е пратил имейл. Ето. Пратило ми е 9,42. Ще отидат в акаунта ми до 72 часа. Това е всичко, което нали, горе-долу по-подробно нещо, ако искате, питайте отдолу под видеото, ще ви кажа, но това е като цяло. Аз ще си направя поръчката, ще видя как ще запиша, защото, нали, ви казах, както обясних, заради това червеното горе няма да мога сега да го направя. Ще трябва да изключа телефона от това приложение. Но задължително горе трябва да пише Top Cashback в ъгълчето горе вляво на телефона ви. Ако не го пише, вие няма да си получите след това паричките. Да знаете. И сега да ви покажа всъщност как ще се направя поръчката, за да видите как отгоре трябва да пише Top Cashback. Значи, казахме, че ще използваме Adidas, 9% има. Влизаме в иконката на Adidas. Виждате как горе в горния ляв ъгъл пише Top Cashback. Много е важно да пише Top Cashback горе. Значи, вие сигурно ще си получите след това обратно процента, който ще ви върне. Така. Ето е моята поръчка тук. Както ви казах, така. Сега, тук някакви кодчета, нещо, използвай промокод. Чакай да видя дали ще ми даде. Бях сложила едно apply, да видя, ще ми го даде ли. Не мога да използвам никакъв код. Добре, няма да използвам код. Така. Значи 66 паунда ще се похарчат само. Така, чекаут. Чекаут има и всъщност може би ще плата с това по-лесно. Така. Ето сега
Направих поръчката и горе все още си пише топ кашбак, значи всичко си е правилно. Така, ето, вземи парички. Добре. Мисля, че няма веднага да дойде. Понякога след половин един час, някой пъти по-бързо, зависи. Да видим сега. Назад. Цък, цък, цък. Тук, ето горе, тук ще изчезнаха 9 паунда, които ги бях пуснал да се прехвърлят в PayPal. Ами малко по-късно ще проверя, за да ви покажа. Ето ми съобщението. Получила съм. Получила съм имейл на почтата. Има тракет, така и вече е готово. Сега влизаме в приложението. Обновяваме го. Всъщност да видим паричките пристигнаха ли. Айде да. Цък, цък, цък. Ето. Ето. Върнали са ми 4,95. Те са на пендинг. 55. Защо 55? Мартоките бяха 66. Това е. Изпробвайте го и вие, защото наистина работи. И кой ви ги дава? 5 паунда ми ги върнаха обратно. И то само за след 5 минути всъщност се случиха нещата. Аз тъкмо сега си погледнах и видях, че имам имейл и си продължих видеото. Това е. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да са ви била полезна. Сега идват празници, така че много ще се пазарва по онлайн, в онлайн пространството, за това, че се възползвате. Нищо не ви пречи, пък и кой ви ги дава тези парички. Бъдете здрави! Чао, чао!